Avem un plan, nimeni știi. Hai de vorbi, nici când îți le vei ducrai. Ima nagrada, poznai. Elza? Da. Не се бой. Да продължим, да се качим. Следвай целта, още миг. Хайде, нека е честит и празновит. И ден се раждете. Елза, виж, имаш треска. Цялата гориш. Какво ще кажеш за това? Да спрем сега до тук. Ела, признай поне веднъж. Добре, усещам студ. Съжалявам, Ана, исках да направя деня ти съвършен, но го провалих отново. Нищо не си провалила. Сега ела да си легнеш. О, не, не, моля ви, спрете! Изненада! Еха! Еха! Ще настане пълен хаос! И ми тра-ла-ла, ой! Честит рожден ден! Този прекрасен чуден ден! Обичам те, бейби! Така си е! Прекрасен ден! Добре, отивай в едно! Чакай, чакай! Кралицата трябва да надуе празничния рък! О, не, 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 не! Това е най-хубавият ми подарък. Кой по-точно? Да мога да се погрижа за теб. След мен сняг, лед, пързъл, ансел, снеж, мраз, пух, пращу, кристал и калчу, и пап, и сфера, и Уилям. Не питай.